И какво става, хора? Аз съм Ивака 69 и днес ще снимаме на FC Mobile. Ще направим пак опенинг. Събрах малко джемове и нека видим какво ще направим. Първия пак, който ми се да отворя, е този. Нека видим какво ще стане. Нека видим сега какво може да се падне. Добре. Лама. Боже мой. Може този пак да го отворим два пъти. Нека пробваме още един път. Окей. Съпога. Нека отворим сега този пак. Вчера тук ми се падна 104 сак. Окей. Хайде, давай. Боже, какво е това, бе, човек? Какво е това, бе? Какво е това, бе? 100 Wind. Вчера ми се падна от този пак за 3000 джема и сак 104. А между другото стигнах Legendary 3. Нека видим това видео какво ще направим. Уоу, доста силен опонент. 108 атак, 107 мидфилд. Това ще е доста трудно. Нека видим какво ще стане. Това е моят отбор. И това е неговия. Това дори може да е българин, защото в отбора ми има Стоичков. Това е много силен отбор. Видим дали също ще направим един гол срещу него, защото отбора му е много силен. Добре, Исак напада. Супер, но Исак губи топката. Сега, добре, не я взехме. Чокансел ще се опита да я вземе от Стоичков и я взе, точно така. Сега Киминджай ще подаде пас нагоре към МБП. МБП не можа да я направи финта, както си трябва. Добре, Киминджай защити добре. И Стоичков направи една изключително лоша грешка. Добре, даваме тъч. Не, много лоша грешка на Джо Кансел, но Киминджай опита се там да спаси, но подозрението 108 вкара и 1-0 за него. Добре. Салах тръгва сам. И в фал. Подавам към Исак и каквото стане. Добре, не стана тази атака, която си помислих. Не, сам ще вратаря Стоичков. Бе, може да го излъжа добре. Куртуа много добре изчисти. Браво на него. Леко ми лагва. Знам брои каква причина. Добре, МБП тръгва там. Подава към Исак. Може ли да направим нещо? Не. Киминджай там се опита да защити. Белингъм е. Ужас. Добре. Бернандо Силва удари там. Но не. Засада. Добре, ще подадем към Ван Дайк. Ван Дайк подава към Белингъм. После Белингъм. Не, стига, какво става, бе? Много силни защитици този пич. Добре, и центрира. Брат. Това е много шикарско. Добре. Подаваме. Сега Джо Кансело. Пича ни стръмни земята. Добре. Подаваме сега към Исак. Но пак нищо. Добре, Киминджай там я чисти надолу. По времето сме 0-2. Нека видим какво ще направим второто по време, защото за сега това пични води. Бернандо Силва там. Добре, подава я към Джеймс. Подава я към Стоичков. Много добър пас. Това еластико беше много добре.
Сега пак центрира. Това е, брат, такъв отбор. Как мога да центрираш, бе? То дори не мога да центрираш тази игра, както си трябва, но с такъв отбор как мога да центрираш, брат? Добре, Салах с много добър финт. Сега, дали може да излъжем тук Тоуре? Не стана. Добре, много добър пас там към Салах. Сега Гави се опита да я вземе, но Ернандес се намеси. Добре, Ернандес много добре се справи тук. Подаде много добре към МБП. Сега видим Исак какво може да направи. Добре, подава към МБП. МБП тича. Добре, МБП там супер. Не, няма да стане. По дяволите. Касилия спасява. Добре, влиза Ривалдо. Мисля, че Ривалдо е по-добре ще се справи от Стоичков. Добре, там Салах. Да беше се обърнал по-на време. Може да вкараме. Добре. Може и първия матч да го загубим. Добре, там МБП се намесва и взима топката. Подаваме към Исак. Не, това е Салах. Добре, и Салах. Аре, бе. Много му е силен този Ван Дайк. Не. Разчитам да вкараме така. Мисля, че ще вкарам. Да, вкарах. Дали ще го обърна, вече не знам. Много хубаво се получи този гол. Супер. Добре, нека видим сега. Как ще продължим? Добре, леко ми лагва. Ривалдо. Първи докъсване на Ривалдо. Добре, топката е в Тоуре. Може, да, пак ще направи същото. Сега може да вкара дори пак. Добре, не вкара. Топката е към МБП, дали може? Не, падна. Добре, изправи се МБП. И тръгваме към Исак. Исак тръгва, но не. Това е дяволите. Добре, може да направим? Не, ще го направим. Първи матч. Загуба, но още нищо не е минало. Добре. Минус 7 хиляди купи. Този мидфилдерите са много слаби. 90. Но атаката му е силна. Нека видим. Може да е много добър. Да. Има... Как ще премина през това и аз не знам. Аз винаги съм с 4-3-3. Добре. Добре, там тръгва. Добре. Винисиус Джуниор топката. Сега я взима Брайан. Добре, опита се там да вкара, но не. Куртова я спасява. Добре, топката в Исак. Исак там. Не можа да стане тази атака. Но... Добре, топката е пак в този Брайан. Окей. Ето така. Така. Добре, Ван Дайк там го спасява. Към топката в МБП и Салах. Салах не можа. Добре. Там Ким Мин Чай не можа да спаси. Но не, това ще е едно... Добре, браво на Куртова. Браво, корнер има. Добре, там. Я взимаме. Не, МБП, какво прави? Глупости прави МБП. Добре, там Ким Мин Чай трябва да я вземе. Добре, Гави се намесва. Не. Това само гледа. Там Ким Мин Чай ще подаде към МБП. Белингъм подава към Исак.
Там се опитва да направи нещо. Добре, тук я взима с Ким Мин Джай. Гави подава невероятен пас към Мбапе. Мбапе я губи. И минава по времето на матча. Почва второто по време на матча. Нещо ми лаква. Там. Белингъм там. Към Гави. Добре, там. Пионе. Подава към Белингъм. Белингъм може ли да вкара? Белингъм не. Добре, удряме корнер. И Исак. Не можа. Не. Салах. Стига, бе. Стига. Добре, там Ван Дайк. Белингъм. Не, Винисиус Джуниор ще вкара. Ужас, какъв гол ми вкара. Боже мой. Добре, Мбапе. Пробва там. Там Исак. Не, бе, стига, бе. Добре, там, къде е Мбапе по дяволите? Не, Гави. Стига, бе! Добре, там в топката. Сам ще тура ли се. Добре, Ернандес я взе. 81 минута. Салах. Не, стига, бе! Аре, бе. Дяволите, какво става? И, боже. 0-1. Добре. Печение от клас 1. Отборът му е... не е зле. Добре, почва матча. Добре, там Къп де Вила. Александър Арнолд. Там добре. Добре, ще се опита там нещо да направи, но Джо Кансело я много добре я изчисти. Трябва му да една главичка. Сентров. Добре. Топката е в Роналдиньо. Добре. Там ще се опитва да мъже. Но Джо Кансело пак я изчисти. Добре. Топката е в Куртуа. Сега в Мбапе. Мбапе тича. Добре, мисля така да направя. И да вкарам. Не, каква ужасна греда само. Много гадна греда беше това. Бе там. Сам ще ще излезне, но не. Той не излезна. Бе там. Ернандес я... Там подавам. Не стана. Скара е този пич. Още един корнер. Тук трябва да изчистя. Подавам към Ернандес. Сега към Ким Мин Джай. Добре, Мбапе.
Добре, там. Излагахме. Сега тук финт към Салах. Исак. Много лош удар. И Касилия спасява. Бе тук към Роналдиньо. Не, тук беше много лошо. И тук не можа да направи нещо. Добре, да видим второто по време какво ще направим. Тук Салах се обръща. Подава към Исак. Върти се тук. Браво, много добър финт. Не. Тук подаваме. Тук. Но не, това може да е 1-0. Не, каране. Добре. Тук. Исак. Тук Салах. Много бавно. Тук си я върти. Прави пасове. Тук, ако това я взима. И ще я подам към Ернандес. Добре, много добър финт от Мбапе. Е така, Исак тук. Не, Исак много глупости прави. Супер, добре. Така. Диаго Силва там. Добре, Ернандес я чисти. Не, Джо Канцел. Там я подаваме към Салах. Да видим Салах какво ще направи там. Добре, Исак не можа да я вземе. Много лошо. Да се опитаме да я вземем по някакъв начин. Добре. Ван Дайк там. Много добре я защити. Пускаме атакинг и даваме към Салах и каквото стане. Виетнам. Тръгнахме с Салах. Добре! Гол! Салах вкарала в 87-ма минута на матча. Много добре се справи. Тук много добре я излага. Добре, браво на Салах. Много ми хареса. Добре, браво. Добре, няма да загубим купи този матч. Браво. Бе, може ли пак да му я вземем? И да се опитаме да направим нещо. Там си Исак. Не, няма никакво време. Добре. Много е слаб този. Но може да е много добър. Може отбора да му е слаб. И па може да е просто хакер. Не знам как е стигнал с такъв отбор до Legendary 3. Сега ще видим, може да е хакер. Там Бернардо Силва. Бе, там Скаланд. Топката в Салах, да. Добре. Не. Тук не може да го изграе добре. Топката е Валверде. Това е там към Джохан Кройф. Добре. Топката е Белингъм, подава е към Мохамед Салах. Мохамед Салах там с Софин. Топката е в Исак. Исак там. Не стана. Не бе, какво беше това бе? Какво беше това от Ернандес? О, добре, той изкара.
Там падна Валверде. Там Исак. Подава към Мбапе. Към Гави. Мбапе, но не. Там. Някой от защитниците му се намеси. Там Джо Кансел се опита да е. Добре, браво на Джо Кансел. Салах там много добре се справи. Бернардо Силва я взе. Там Валверде. Не, пича е добър наистина. И на полувремето 0-0 сме. Добре. Там Салах. Подава към Исак. Подава към... Не. Добре. Може и да стане. Към Салах. Не. Салах. Там Салах ли е, който не знам. Там се нещо опитва се да направи, но не му се получи. Добре, там Исак. Много добър финт от Исак. Не! Там защитниците му се справиха. Много добре. Стига, бе. Това засада ли е? Да, засада е. Бе, се опитаме да я подавим към Исак, но там я защитиха. Изчистиха. Сам ще вратар. Ужасно! Не! Стига, бе! Това не е ли засада, бе? Аре, бе. Какво си гледаш головете? Добре. Тук Ван Дайк много добре защитава. Пас към Исак. И там. Гол! Браво! 76-та минута. Бионе вкарва. Добре, матч почва. Валверде, тук Мбапе се справя много добре. С много швинт Мбапе. Добре. Там. Може да направи... Не! Смешник! Стига, бе! И това беше днешното видео. Имаше малко реч, но много лош геймплей от Исак не ми хареса. 105 е да, но нещо не ми хареса в геймплея. С него мисля да завърна отново Виолер. И това беше от мен. Чао!